И здравейте, дами и господа, това е първото ми клипче, няма да е някакъв геймплей или нещо подобно, просто ще обясня какво ще правя в другите ми клипчета. Значи, в описанието ще имам Skype и Facebook. Сега в следващото клипче ще снимам с една моя приятелка от моя клас. Извинете. И ще снимаме обикновено на Майнкрафт и други игри, но по-големите игри например, към 2-3-4 гигабайта, може би ще ги снимам, няма да е толкова скоро, защото ще си преинсталирам компютъра на седмица, а сега съм с XP Professional. И извинете, ако ми пръщи микрофона, просто съм си го доближил доста до устата, за да може да ме чувате. И да, ако искате тази картинка, която тук в момента виждате, пишете ми в Skype и аз ще ви я пратя, но така, как да го кажа, много екшън. Не знам дали е точно екшън, но е много яка. И да, това е. Ако има нещо, ако искате да ми предложите някакви игри, пишете в коментарите. И да, надявам се този клип, в какъв смисъл да го кажа, да събере поне 4 лайка, защото в момента имам 3 абоната. И тези 3 абоната поне да харесат клипчето, за да поне, не знам, поне да имам няколко харесвания, защото за първо клипче е информационно и не знам дали някой изобщо ще го хареса. Снимам с Bandicam. И да, това е клипчето. И да, чао от мен. Довиждане.